Така, влизаме нали в Mozilla-та, пишем Naruto Shippuden епизод 485 превю, търсим надолу, нали, защото тези тук са качени вече. Например е този, например. Натискаме на него. Тук спираме го на средата. После натискаме тук. Избираме този. По-голям е, ама той е превю все пак. Чакаме да зареди. Така. Пробвах един клип да кача тук, но не стана. Стигаме качване на видео. Избиране на файл. Ето го. Качва се. Така. После натискаш, натискате или натиска. Тук и напред. И готово. Клипът е качен. Ето. Но на мене ми трябва този клип, тъй че го изтривам. Аз го имам вече преведен. Ето. Това е от мен.